Уважаеми дами и господа, здравейте! Днескашната тема не е свързана с спорт, просто облеклото ми е подходящо за зимния период. Нещо, което трябва да коментирам и естествено отвратително в днешни времена, 21 век в София, толкова шоуметрени поръчки се нещо един, видяхте, че нищо не е станало, просто се оставят едни постъпки с акти и си плащате, защото при мен няма приятелство, няма роднини, така е. Така е в семейната вечерта, този начин. Там е Америка, ама то България не е по-разно. Знаете как е отляво, оп, и паднахте веднага. В този начин не е свързан, че съм от левите, аз съм от монархи, социални българи от Нью-Йорк, само че това не е задължително да се стъпва там. Задължително това ме е определено като чисто убеждение. То си личи какво е да спазиш нещо, което е свое, да е отвоен, в крайна сметка. Това, което ще коментирам в София, шумометърните поръчки срещу мене, за финансови средства и за мен не мога да обиждате само. Но отговор е, отидете в Бургаса да се лекувате преди 90-50-90 година да спрямо добра храна, без да опиштам и да се сбъдате вашето нещо без натоварване. Във Варна преди и след 44-та може различни заедно, пък в София и трите години преди и след 90-та година, преди и след 44-та, преди и след... Това не помня дали казах 90-та или 90-та или 94-та година, да кажем и 3-та години, 44-та преди и след в София, 90-та година преди и след и 94-та преди и след. Какво означава това? Това са политически чудовища, наречено монархия, така, преди и след, 44-та да е по-лесно. Да, 44-та, да. Да е по-лесно. Монархия, 90-та година е 94-та, за пите фамилии, това е демократ. Демократ, това е СДС. Послушай СДС, тъй като съм бил на 5 години, те ме познават много добре. Въпросът ми е, защо не можахте да напишете един проект по закон в Столична община, относно, знаете, всеки се изхвърля бутилка, което е съвсем нормално, се произвеждат някакви комплексни мобилни торбички, пък и включително в бизнеса, включено трябва да зависим дали имате домашна мобилност или не. Ако нямате домашна мобилност, аз ви давам гарант, че може да сложите нещо допълнително вътре. То е с големината на тая найлонова турбичка, която е спрямо домашна любимица. Ето, за първото винаги съм бил лоялен. Това, което мога да коментирам, то е логическо, икономически, производствено, продажбено, печелившо и удобно спрямо. Едно е също нещо, което се казва настъпи нещо и изчисти се професионално и ето за първия, втория пример, аз не съм по този начин, аз не съм в производство, но това е най-доброто, което мога да коментирам общо. Защо общо? Общо е защото служителската политика от частен държавен характер е общо. Един път най-накрая го запомнете това нещо. Знам, че много малко групи към разбрали правилно, държавно, частен характер, кога служители, служители, други пенсионери, кога е бъдещия пенсионер, това е общо. Стана какво? 4-6. Ето, отличник съм за шестица. Така е общо. Така е най-добро. Знаете ли защо? Ще ви кажа защо. Това е 60 години живот и здраве и щастие. Но си 10 години от социалния министър, 70. И как се казва, други са средно образование да си, това са 20, съжаление 90 години, 90-100 години. Винаги пожелавам да прехвърляте с едно любимо семейство от нежния пол, както дори да едно дете, това са 5-5, пак 100 години. Ето, живот и здраве 100 години. Нещо, което коментирам и критикувам светкавично, и един доста приличен българ, който се даваха странични отговори, многократно, той се усмихна. Защо ли? Ви казах му моите медии,
са по-скромно, социално, богато, богатствено, проектантско, свърхмилиардерско, мултимилиардерско, така мултимилиардерско, нулеви спрямо кандидат служител. Спрямо останалите медии, които имат партньори, постоянни с преди годините, които го казват по този начин. Както и да се боже, спрямо спорта, ще коментирам нещо. Нашалчето от приятеля му Добрич и от Варна, от София, от ЦСКА, от Лешки, както е в футболен клуб Славия, футболен клуб Добрич, Спартак, Варна, Черен море, по този начин просто те никога. Това е. Съмнявам се акционерите си дадат им да направят такава глупост. Защо? Като продават един отбор много кратко, то ли знаете и бащите ви отново оправят бързо. Нали, градивно, финансово да го ограничат. Но нали, относно бутилка, че е старо и така, то е, няма значение. Тя е моята шапка и същия, мога ви кажа, от 98 година, но аз я взех от преди две седмици. Защо ли? Ами, хайде да кажем, че не съм е около... За две седмици е нормално да има някакви така модерни точки относно разширения спрямо пабунки или там какво се води, както и други против хората и така. Що го казвам? Що са смяха? Затова аз имам нов шал, имам и трапка, имам и капа, даже имам тези, като си взема още нещо. Но аз защо го казвам това нещо? Защото това е национален пабун. Това е, което мога да кажа. За Лески аз винаги съм бил от Ботев. Ама не от Пловдив, от Добрич. Така, означава, че винаги ги уважавам. Това, което ви казах, също е част от видеорепортаж. От RTV... Алекс, как беше медията последната част? Топът е да посек пак да правиш. Те много медии са. RTV България 24/7 News. Да, бъдете така. Това е пътя на технологията България 24/7 новините. Това е. И водещите, собствените създатели, това е края да е по-лесно. Антони Найден. Така. Относно сайтовете, вестите, създателите, вестите, българи, от група, така, копията са копия. Не се преценявайте, просто сте останахте копия, но там малко не е много приятно от 1920-те, но ако ме попитате, начин, който... Вие имате разсъждение на действителност като деца. Така като кмета на Лозенец. Той е студент, пенсионер. Едно и също. Не ми е дал единствения отговор, не ме е потърсен, защото си личи, както крепен пишеш. Студент. А пък относно ученика е... пенсионер на район 13. Вижте, аз мога търсто. Той е просто едно лицемерно, Валоново, честит рожден ден. Добро утро. Така, за което на кмета, което се нарича, по този начин да окажете и кмета, то се лечи двама кмета спрямо на една жена, толкова е малко недостойно. Но от кмета на Добрич, студента, американеца, по земеделието, нищо лично, просто ви нямате уважение. Това е. Да се знаем място за уважение, няма ли особо за вас. Това е. Както и моите служители за моята лъжа. Те са работи, това е. Не влияе по никакъв начин. Нищо лично, просто бизнес. Така е. Просто политика. Частен сектор, това е нормално. Аз мога ви кажа, че нищо се е променило, не е песен. Така. Това е поради разни причини, че трябва да се носи това. Най-вече в международна политика, но това е така призвал сега. Ако разчитате 75 години принципно да отнемате по изкусен начин, 75% от щастието на един човек, аз това го коментирам в последното на оплата, не бяха по този начин. Не може да се правиш майтап за нещо, което е минимално. Тоест, виждаш нещо от интернет, от сайта и така нататък, и си го преписваш и го правиш по един най-вълнатен. Но аз вчера, с още това, което съм го направил, от тази вечер, като съм Джон Камилър, видях американското правителство, канадското правителство, нещо, което ми напомня както и българите там, както и българите в София,
в цяла България, навсякъде по света. Нещо, което аз бях направил от 2016-2017 година. И знаете ли каква е констатацията? Констатацията е, когато си един човек, направиш картинка, видеотекст, смесен тип, и като ви изглежда, то вие винаги гледате високата част. Когато ги няма, вие ги забравяте тези хора. Това е, което искам да кажа. Никога не живейте само на този телевизор, дистанционно, защото така както ви коментирам, това се отнася за мен. Имайте напред, аз повтарям едно и също за това. Направо се работа ми като секретар. Всяко нещо, което съм казал, прямо констатация без обиждане, без обиждане, тъмно, скучно, депресивно, неврологично, отвратително, ежедневие, което си го напивам специално на твоя мозък, че аз също не трябва да съм така. Това е. Когато се обясня по някакъв плаващ и остро начин на критика и оплакване и поточен и частен вътре, нали, по този начин, нали, и съм гарантирал, че няма как да умреш от такова плакане, защото смешно. Как ще умреш за това? Какво ми да идеш бой за това? То по пътя на логиката, всяко семейство, които са дори да сте трима или двама, да се избиете помежду си за такова нещо. Но то не е обидно. Винаги трябва така по нещо. По начин, по който с мен са отнасяли, малко с едни амплитуди, малко по-нависоко, критика съм мълчал. Знаете защо? Не защото не съм можел да дам отговор. Защото съм бил малко по-малък и е трябвало да уважа хората по принцип. Сега ги уважавам общо. И когато ме обиждате, че ти си една мъжка в едно плаващо женствено древна професия, да, древна професия на твоя пример да е призрак от Министерството на образование. Който е някакъв човек, който е написал нещо. Не знам какво е. Направя нещо спрямо, че ми е пръкнал в мозъка ми интелектуално международно и така, който е отчук ясно. Това е. Ако имате един един учител, примерно аз мога да го познавам, защото е много списка много това. Особено е отчетно, че е много да го важна от нашите сърца, наивно, защото така спада сериозността на ежедневието, че живота е отговорна част относно да задържи на здраво, както на сега на който ми се показва това. И каква беше идеята? Идеята беше следната. Що концентрирам, не заплашвам с нещо лошо, но предупреждавам 4 години в годината, както на Варна ми забрах, че ли, пише настояща и в София. Тя е най-същата. Това може да се приготвят отбавата за същите, че това не е много нормално. Това е. Относно, че съм хванал съгражданите на Добрич за нещо, което... Това, че един служител от 90-те години сте ми направил един подарък, и този подарък, сега започвам да ви го обяснявам, сега ви обяснявам, 5 милиона евро ви изчислявам за 5 години. Получаваш 1000 лева. Нормална заплата. Поради констатация от нещо от миналото, започва едно превъртане на финансови средства по този начин. Получаваш 100 лева допълнително, примерно поощрение до третия месец. Така. Сега така ще ви разгребна те 5 милиона евро, че направо ще се замисля малко. Ма чисто. 1000 лева. Така. 1100 на третия месец. Още 300-250 стават малко да се съобщат. 3100, айде 200 лева да е по-лесно, 300 лева да е по-лесно за 6 месец. Става 3600 лева. Така. 3600 лева, 6600 лева, чакайте се обърна. 6600 лева плюс още 1000 лева върната година, спрямо дали ставаш за нещо по принцип. Не да мълчиш, аз. Ама то свърши. Така аз ако бях. Защото то се превръща в евро. Дели са мин, делено на 2, запомнете, дели са на 2 това, на 2 данни. Така, дели са на 2 вида това. Защото 3300 евро за 6 месеца, то просто да отидеш в чужбина е смешно. Това ви казах, внимайте много. Аз съм много стриктен и уважителен с
спрямо българите и още. То не, то не е обидно. Просто го казвам малко, calm down, calm down. Not nervous. Аз съм добър икономист. Психологически прав, правилно се изразява. Дори детето ми по този начин и сина ми ще се окаже, че съм прав. Така. 3300 евро и в 6600 лева. Така се е случило. Аз смятам по различен начин. Баса, лови дам 100 начина, относно 5 години за 5 милиона евро за един. Това е. Това е третия начин. 3300. И почва чисто. Вече по този начин се оформя 6600 евро. 13200 лева чисто. Е така беше. Аз така ли го казах, да. И един бонус, примерно 10 000 лева, по този начин. Това е за първата година, 10 000 лева, така, плюс още 100 000 лева, така. И ставате ги 123-600, почитайте, че аз се движа малко като пумпон и го мисля математически, че докато обяснявам, трябва да смятаме математика, че не е лесно. Не, на 123-600 000 лева да са по-точни. Така, 123 600 лева на първата година получавате половин лева чисто. Става 600 000 лева. Вече да стане втора година получавате 1 милион лева чисто. И в зависимост как се скачи вероятно. Така, става 1 милион 623 хиляди. И 600 лева, така. Оформя се една сума, да не разравняваме всяка сума, така и така, да е кръгло число. На третата година става 3 милиона и 300 хиляди лева, примерно. Чисто, на третата година. Но, поради добрия развой, как виждате, аз така развивам организацията, съм направил групата в буквата, спрямо, ако сте виждали две бета в една клавиатура, явно и разделението на W, че са видите, на една клавиатура на вече на пръстим, дори те скрива, разбрахте кой съм. Групата в буквата, в групата в организацията Съюза след 2016 година, защото веднага на ваксах минало, настояще и така. По този начин. Аз поне имам последвател от 1990 година, ясно и точно, но това е бъдето. Нещо, което е свършено. Аз имам дължа нещо за нещо, което не е направено по този начин и аз като сокът трябва да обяснявам. Така, станаха 3 милиона и 300 хиляди лева, така. Обаче на третата година и половина, 1 милион долара от Нью-Йорк. Колко станаха? 2 милиона. Това закръглям, защото станаха 5 милиона и 300 хиляди лева. И долу получавам един подарък от Евразийския съюз, по случай съюза, 2 милиона долара. Колко станаха? 4 милиона. 4 милиона, това комплимент, заслуги. Е така, от Виена от Австрия. Да е по-лесно, от София, така. Да е по-лесно. Да, от Виена, от Австрия, от Виена. Да е по-лесно. 2 милиона долара, е така, да е. Защото съм точен. Така. Само 4 милиона. 7 милиона и 300 хиляди лева. Така. Но на четвъртата година, на петата година, се оформя един план. Милион и 2 милиона долара от европейски. Защо казвам 2 милиона долара, пък изравнявам за 4 милиона лева. Стават и 11 милиона и 300 хиляди лева, така. Аре за 1 милион и 300 не е проблем, просто нещо от 70-80 години, че било малко неудобно, но и се представят и не всички са еднакви. И се оформят една сума от 5 милиона евро. Такъв беше проблема в 2016 година, че вашите служители не стават за нищо. Това е от банка сега. Вие не може да срещате най-ма. И се представят аз във Франция, че си получат 5 милиона. И по този начин. Дай съм за пример за Виена от Австрия, за българите там, не тук. По този начин се прави. Само да ви кажа, ако ме пита един военен генерал, а да кажеш, обясниш в ООН тия пърт, които ти коментираш, пък пишеш, викам, какво са казвам така. Относно, че трябва да поемете инициатива от само себе си, аз толкова много проектански реактни проекти съм направил, че трябва да се започне с плаващо действие. Както аз бях пътна безопасност, виждате, аз преди бях там, за шумета на тавана, се преместих тук. По този начин, тъм и много приятно. Има стълби,
Жироко ми е и така. Саш, коментирам нещо, как така използваш своята техника като физическо, юридическо, физическо лице, по този начин, като използваш обществена собственост. Първо, сложил съм си якото на пейки. Така. Относно като човек, който е за принос, пък си плаща, без да плаща данък. Как ще плащам данък, като не съм регистрирал това? Какво да правя? Нелем. Сложил съм си нещо, което е примерно в държавна собственост. Така. Защо съм ги направил? Ами, защото има логика. Ако преместя долу дадената част, нали, без да издребнявам и нещо да скъби времето за всяко нещо, което ще се изследва. Да знаете, но не е смешно. Сложа долу камера, сложа раницата там, примерно, яхто, така ми е било удобно, заедно с батерията, която ми е свързана дистанционно с кабел, примерно, кабел отдолу и синич. Без кабел, примерно. Или махам слушалка, славам слушалка там. И какво ще кажете? Че що си сложил там слушалка? Примерно, видяхте ли как е юридически да сте луки? Така. Относно, че не съм нарушил целостта на това нещо, е вярно. Сега извинявам се, ако съм стъпал случайно на кишата с снега, но аз се изсапах спрямо от турбичката и за това казах. Нека по този начин, дори хартиените от турбичка, едно ном, не е задължително да имате домашни любимци, каквито и да се, дори да мразите животните, още по-добре, мразете и животните. По-добре, ама не ги убивам. Винаги мога да сложите нещо допълнително. Това е заедно обаче, ама не по-отделно. По-отделно ще бъде по-отделно и там се доплаща допълнително. Другото ще бъде на същата цена, нали за първото и за второто. По този начин. Обаче като казвам за първото и за второто, искате ли да ви кажа като бях на делата, какъв беше това? Уния 200 лева, дето не бях ги получил от никой, беше безплатно. На първо дело. Така. Това беше да имам какво да ям. Така, ма това са ми, това бяха мои семейни общи сенци, фамилията. Така, на второто дело, когато бях, там бяха уния 1 милион делено на 1000 лева, делено на 10 кръгла, но уния 100 долара, които нямаш кой да ми ги даде по принцип. И затова съм такъв звяр и чудовище. Ако сте гледали за някакъв филм, и трябва да мълча, примерно, би казвам за кое да мълча. За нещо, което биха ми се смели. Де факто, да не знаеш как да се защитиш себе си, че социалните си министър не ти баща или майка, мъж, жена и брат, сестра и брачет, брачетка, приятели, приятелки, близки, познати, ученици, близки студенти, справям не студент, ако си бил студент, да вземеш от 2500 от Страсбург. Плюс разликата за път. Социалния министър плаща, ама от там. За първо и второ. Да. Това мисля, съм глупо. После какво ще направя? Какво ще ги върна първите обратно в НАП София за трудовия стаж? Видяхте, че не е много лесно. Затова ви го обяснявам. Си мисля, че аз това не са първи, които аз ще изхарчам така. Да, би ги изхарчвал. Обаче, като създам семейство, примерно, и като трябва да помагам трудовия, с такъв тип суми, като ми излезе един разход изварено, едно ново. Винаги мислете да изчистите някаква разлика и ще имате самочувствие психологическо. Помнете, аз искам да открадна на щастието на друг човек, който го е изработил. Вие какво мислите? И после да имам неприятност. Автомобил. Що да му открадна джипа? Какво мислите? Че искам? Колко да си го платя? Това е. Но затова съм с нюрчанско Рено. Километраж. Наш има дистанционно автомобил. Така и Пежо. Много добро. Както и Грент, мурчански двоен километраж в Ния. Знаете ли що? Ами за първото и второто все пак да свиквам, да е по-лесно, разбрахте какъв съм. В принцип, надалеч съм, обаче съм тук. Да, няма как да почвам да плувам, нали, от река Дунав спрямо, много замразен ще бъда и умрял. Да е по-лесно, защото е по-близко, нали, като трябва пеша до Видин, до Монтана е по-лесно. Между видео Монтана и да се мура да плувам да плувам и може би на 50-100 метра съм с мъртва, да е по-лесно, летален. Това, което мога да коментирам, е било нещо, което ще коментирам също относно един човек, като ви се едно чакат и толкова проект е направи, че едно ново. Много хора са го написали писмо, от 2010-2010 година до сега. Сега, такива вратички съм ви оставил, от 40 до 50% за
4-5 хиляди години напред развитие, че направо не знам, ако ма, трябва да нося отговор за един трилион долара, аз давам колко. За началото, за ония международно, за ония 35-45-55 години плаващо да се вдигне самочувствието. То трябва да, да има демонстрация спрямо, а не с, без, без протести. Така, нека протестите да бъдат по начин, по който докато се прави ти протест, веднага да се види действие. Действието относно светкавищно, не едно и също, защото аз 5 дни да гледам едно и също, аз искам да видя, да, ние направихме апгрейдващ ремонт, ма не ремонт, апгрейдващ ремонт, този начин. Това, което мога да да ви помня. Отново ще се обрушавате, убивам, ще убивам, какво наследство. Направи си един сайт, почти да говориш мъкно, там, който дято и да си губи на мъкно. Ще направи ни нова карта. Нарисува си там един хотел и мъкни, и един ресторант, госпожо, госпожо, и дами, и господа, и децата ви, студентите, и учениците, и децата ви. И един завод си нарисувате. Сега с това като съм казал, че притежавам 50% от... Вече 100% притежавам се в машината на организацията, бившия завод Прязва Добрич и в Дружанска дева. Това означава, че има мощност за първото и за второ. Съм дърво, сега няма му отбиват. За обувките му не съм ви констатация за нещо. Какво искам да кажа? Да кажа, че не винаги сме били с добър класически, български строителен мозък. Дори в писмен. Относно литературния, когато, как се казва изречение, жанра дори на чужди. Важно. Само да ви кажа, че моя род също има селско съсловие, шопско, софийско, заедно и удобно. Така. И плаващо малко градче, спрямо град и софиянец. Аз съм софиянец, не съм шуплък, шупар, столичанин. Това е. Ама това не означава, ама вижте, че съм селен. До пътя на логиката, ако трябва да се обиждам, те добре шли и софиян са селен. Аз какво да направя, че от Варна са със свърх плаващо, пясъчно с душа. Имам на предвид, нали знаете все пак, като ходите на море, трябва да падне пясъка и така. За мозък. Ама внимайте за водораста, за сирето и за кашкавал. Защото ви се знаете, че един от хората, които контролират. Контролират от гледна точка на пътната безопасност, 125 години плюс бонус, 50 отгоре, 175 години живот и здраве, като макне 75, 100 години пожелавам сега се върши на България. Аз, така. Както и до Западна България, от 2008. Така, ако са с по-малко средства сега от 2016, видяхте това е разликата. За 8 години видяхте колко бързо ги показах, Бургаска, Пловдивска, Дунав, Монтана и Русенска област по този начин. Защо не съм хванал в другите области? Защо там съм по атласски географски начин, колко така? По правилен начин. Други Хаско и Дюкова. Ами обичам химическите заводи, принципно за лепило. От този производство. Така е. Така се случва. Но това не е нещо лошо. Това не означава, че някой направи нещо. Означава, че съм в примерно проектантско, реално проектно ситуация. Но това като стоимостта, затова съм показал примерно 1 милион долара, като разкриш на 1000, става 1000 долара. Така. Тези 1000 долара се разделят на 10, 100 долара. И едно на ум, 100 долара, това са 10 човека. За колко? За един месец би човек. Да, си го обясня. 100 долара. 200 лева, да е по-лесно. 200 лева, така. За 2 месеца. Ето, осигурих и работа от там. Защо е? Защото са осигурени 1000 години напред. По този начин се оцелява економиката за цели държава. Исторически. Ви го обясних с металото от моя гледна точка. По пътя на логиката, по този начин мога да го да смятате вие с металото спрямо вашия труд. Но това трябва да го разнописате надалече това нещо, защото 1 милион долара по скринишно. Вземете един автомобил. Нормално е 6 да продължението на една година
да излизате и се разхождате за 10 години, примерно, вземете едно-две допълнителни жилища, пак се работите същата работа, по този начин ви свършат пари. Знахте ли колко не е лесно? Това, че мога внимавате, за 1 милион, това е за че си един. Че си един, и аз съм един, така че не е много лесно. Това е. Всичко добро, това е само пример, че не съм глупен. И аз мога да смятам също. Това. Допълнително, че така сте свикнали, научете се, че аз нямам акции в акционерни дружества и така нататък. Аз винаги си оставам примерен прислужител от моя гледна. Дори като кандидат. Бъдеш време по този начин. Даже когато някой ме погледа, че съм нещо повече оставен, ако излезна като един самотен ученик, бивш студент, бивш такъв предпочителен, много изнежен, свърхемоционален жестов, не конкретно мъж, би казал така ви изглежда. Това подкрепите, така ми е физиономията и така ми е излъчването, да се изразя по-правилно лицето. Това, ако изглеждам така относно упражненията от фитнеса, не се презявате, те някои хора са добре в писането, относно нарушението на човешките права. И този начин, аз да коментирам, че това е вярно. Между другото, винаги трябва да се упражнявате за китките, защото когато някой е падал многократно на китки и все още не са ви чупили китките и ръцете буквално, не е лесно да имам някакви демиджи, но да не знаете, юнак, но не глупак, никой не се оплаква относно белезите, където е навсякъде. Всичко добро. Относно как съм се пръснал, в момента съм с Сергий Франц. По този начин те ми показаха конкретно какво означава френско партньорство навсякъде. Аз им показах какво означава човек. Това е. Всичко добро. Аналогично за останалите, до какво означава това? Едно ново. Няма как да сега вкъщи да се съзнавам с лудницата, наречено сигнала там. Всичко добро, просто е икономически, че няма как един човек да се създава с цяла държава, камо ли чужда държава, която икономически е много по-пръснато, като едно хубаво френско дърво, спрямо ситуацията на българско дърво, относно какво искам да ви кажа, еми, така е, относно ставите така. За тренировката, в зимния период, за здравето, за ставите. Всичко добро. И защо ви казах всичко ли? Защото когато искате, няма как да ви платя на тези шоуметърни глупани от статуята пътя за Брюксел. Това е. Не мога да ви плащам по 1500 лева, че аз на себе си се осигурявам този доход, ако имам възможност тогава. Но не знаете как е, винаги се пуска сиви. Това е. Но като безплатно може, не е проблем. Аз на мой... Алекс, колко получаваш? 2500 долара чисто. Така. На Томсън, че Бог се окръща, какво правиш? 3500 долара. И на такъв че как да му плащам 3500 долара чисто? Това е. Марчела, Ягер, стоя да, да се обади. Е, на нея как да ни плащам 2000 долара чисто? Защото си харчи парите чисто е така. Знаете ли, пък аз колко ще взема? Нима питай. 5000 долара да ми завиждат и тримата роботи служители, така чисто. Е, това е 4 човека, е по този начин. Обаче за такива заплати, по този начин много трудно. Това е. Всичко добро, запейте примера, за разликата не се коментира. Всичко добро.